Здравейте хора, аз съм Денис и в момента караме Порше и сега много пука колата, много е бързо, но просто тук няма къде да отбием, да видите как пука, как излиза огън, излиза от нея хора. Огън излиза от нея хора. Огън. Тук сега може сега тук да отбиеме. Трябва да видим. Да, сега тук съм видял знака за отбиване. И сега че спрем. Бием гад, спирам сега и сега може да видите как пука колата. Чакайте, че не съм насудил на ръж. Вижте. Огън. Колата е бърза. Много е бърза тази кола. Много е бърза. Мярайте за колата сега къде минава, но сега повече няма да минава. Но колата е толкова хубава, не може да ви опиша. Трябва да пробвате просто. Така. Трябва да видим точно как се казва. Накрая на видеото че видим как се казва играта и ще видите. И наистина играта, самата игра е много хубава, но вие просто може да гледате реклами, което аз това също съм го правил, за да може да стигнем до такива големи пари. Но другите вече, по-малките, съм си ги взел с пари. Не такива пари, а в играта пари. И сега в момента много хубава е самата кола. А вие през това време, докато аз карам, вие може да се абонирате, да дадете лайк и да се абонирате за канала и да напишете някакъв коментар. И в момента карам много бързо. Да, сега вече не карам бързо, но колата е като звяр. Сега карам бързо. Направо ги много като струва. 142 километра. И в колата е много хубава. Самата кола е толкова хубава, не може да ви описвам. Просто много хубава самата кола. Сега имаме в града тия реклами, че видим как после може да ги премахнем, така че да не ми паднат нещо. А през това време, докато правят вие може аз съм това, не знам защо не да го правя накрая, но няма значение. Ето ви тук малко второ видео. Не знам още колко че ми стана. Ето, сега отиваме в града. Сега отиваме с едно BMW. Точно след това. Тук пак ще правим но няма значение. Да, тук малко по-бързо. Ще видим как можем да го направим по-бързо. Да махаме рекламите. И сега правиме там. И сега хора правиме там, където зарязва сега слънчето. Може да оставите тия реклами. Извинявайте за прекъсването, само за малко. Надявам се за
малко прекъсването на микрофона. Това от мене. Толкова много въртигълни. Чак сега съм го разбрал, само като съм потеглил. И тук трябва да внимавате, а не да карате бързо. Това са просто игри и вие можеш да правите какво искате в тези игри. Но така просто не става навънка. И хора, внимавайте по пътищата. И сега, да, в момента сме в града, където самата игра е много хубава. Не знам как се направи, но е много хубава. И аз сега в момента, докато карам, се осъзнавам колко бързо е толкова. Аз съм я купил просто е така. Карал съм я съвсем малко. И съм карал друга, не съм я карал чак толкова много. Имам и едно Ферари, не знам. Ферари, едно ретро, не чакай, Порше. Порше е, да, Порше. Едно Порше, ретро Порше, но това ще го видите в някой друг клип. За което пак съм гледал реклами. Реклами гледайте, реклами за тия, да може да постигнете такава като нова Порше, като другите коли, къде сте видели. Да, тук малко аз не знам какво правим, ама е тук съм дал се качалата газ. И самата кола тя е много бърза. Тук за малко да се буснем. И може да видим как карам и сега да, просто трябва да се спрем с ръчна, че така с голяма скорост си е така на дънища. Не може така просто спирачка. Хора и ето, видяхте ли какво е станало? Видяхте ли? И сега е станало за друга страна. И сега аз трябва ще минам, няма какво да правим. Да ги чакам сега 2 часа тия. Гледал съм само да видим какво правят. И сега аз си карам по-мъжко. И да... аз трябва да бием, чакайте съм. Сега пък ще следим челото заради дръстване. Ще видим. Давам възможност на най-напреде. И така, хора, просто не съм си викнал да говорим аз на камера. Да, въпреки че не ми виждате лицето, това, ако искате, може да се случи да ми видите лицето, да правим някой влог, как ми минава сутрешната ритина. Но вие може да пишете долу в коментарите и каквито идеи имате за видеа, какво видео ви харесва и такива. Може да имам и Nintendo. Само моля ви ще не правят такива игри с тичане, FIFA. Не искам да ги карам. Тук да паркирам сега трябва на къщата ми. Не знам дали е моята къща, просто паркирам аз всеки път тук. Ще чакат я малко. През това време, докато паркирам, вие може да си да пишете, не знам просто какви видеа си ви харесват, аз не казвам. Не искам много лайкове. Тук сега че върти малко гуми.
Много е добро. Тук сега да отивам малко назад и ще видим сега за той така може. Да. Бъгва, много бъгва тази игра. И не го правете това, освен ако нямате хубави неща вкъщи. Без надзор. И самата... няма какво да ви кажем. Самата кола е толкова хубава. Благодаря ви за тия 5 абоната или 6 абоната, къде ги имам. И много ви благодаря за тия абонати. Но може да стане така. Вижте хора, не е просто трудно. Хора, няма какво да казвам. Имам доста буни, които не какво да правим. Сега какво да правим? Вижте сега как ти бъгне. Не правим нищо, той си е бъгнал. Ама сега съм го правил, като просто натискате такова. Сега в момента, че ще карам, ето трябва сега да бием. И хора, това е от мене и абонирайте за канала, дайте по един лайк и чао!